Здравейте! Сега пак имаме 6 рулета, D1 мини, това е ESP 8266 мисля, че беше. Точно така. Този път съм обвързал и температурен сензор. Ще му видя името, ще го напиша в описанието. И в момента ще управляват вентилаторите в стаята. Значи от тук си задаваме температурата, на колко се включи първия вентилатор, втория вентилатор на колко се включи, след това на колко да изключите двата. Както казах, в момента само го тествам. Ето тук спирам първи, спирам втори, мога да ги пусна. Когато беше така, сега на 17 секунди, значи за всяка една минута проверява температурата. И тъй като в момента тук на лаптопа малко по-топличко, показва 34 градуса, и след малко би трябвало да се включат самички. След малко, след 25 секунди. Айде да стане работа. 25 секунди да се включат самички. Това чакане е дразнещо. Добре, включих се двата. Тук свети червено, там започна да се върти. Всичко е точно. Сега ще сложа този сензор долу на едно вентилаторче да го охлади малко. Така, температурата би трябвало да падне, те трябва да почнат да изключват. Това признаването, мисля, че времето е прекалено дълго. Ако трябва да го чакам на ръка, дълго. ...34 и 3. 28 и 1. Добре. Тук е направено на 25. Така че докато падне до 25 градуса, ще си падне чакане. Двадесет и 1. Е, 25,5 стига, бе. С моя късмет го бях дигнал малко. 26, айде, спирай. Добре, спряха и тук изгаснаха лампите. Сега го качвам пак на лаптопа на топличко. Нека и мисля, че духаше топличко е тук отстрани. Айде така отстрани го греем малко набързо. Добре, на 29,8 включиха. Тук свети червено работят, изтракаха си, там се повиши температурата. Включиха се двата, защото другият е настроен на 28. Така че работят перфектно. Всичко, което ползваме ето тук, ще го напиша долу в описанието. Сензора, терлетата и D1 мини.